Обувката, имаш ли обувки, Севал? Не, тя обувки не носи. Бе, има, не носи обувки, не носи. Не, без обувки ще се. Кръгът ти е подут, нали? Не, затова ти няма да сложи обувки. Ние не искаме с обувки. Ние без обувки не Ще даваме. вземеме без обувки, аз ще Ние в колата имаме обувки. Ние имаме обувки. Не, и други аз си взех, аз взех. Да, Виж, че ще Моята ще аз взех да обувки. вземиш. На нас не трябва тези белите. Тези. С тези ще може да ходи, краката е болят. Може, може. А тамам. Мама, şekerleri de dağıttım. Sen de çok para çoğuldun. Bunları vereyim. Şunu var bari sonra da. Дай на нас. Дай. Колата да върви. Да, каруцата върви. Да. Ало. Чо? Здрасти. Санате следи. 4:30 ще е там пред читалището, 5 часа ще тръгне. Her zaman arkadaş. Да. Не, горе читалището. Къде беше каната с нощи? Панна си. Да. Букетите. Да. Не, 5 часа ще тръгне, 4:30 ще е там, 5 ще тръгне. Искаш ли да играем на времето? Сме играли шомешки. Не само от времето, аз съм от новото поколение. И да, Не и става новото така. поколение трябва да се научи играта. Няма да стане, значи. Хич. Как се казва тази игра? Мамо, Ама аз имам вкъщи Желай. обувки. желаем ви успех. Благодарим. Bu kadar büyümüş bir kızı size teslim edeceğiz. Bir de o hepimizin değeriydi. Ayten nasıl onun anası, ben ikinci anasıydım. Така че, мамо, тати, от младото поколение няма да искам. От младото поколение няма да искам. Не. Защото тя ги чака едно голямо бъдеще. Ама вече баба, мама и след известно време ще стане баба. От тях вече очаква. Bozma paralar, bozma. Не са да види, не са да види. Boğulma. Durakan uğrap. Buna boyu Teşekkür ederim. giydirebilirsin. Al onları içinde. Bunları, ver onları. Sevala Sevala verirsin. giydirirsin. Sen de şu an yok ya. Şöyle içine alsın ha. Айде се това попачили го чули. İşte bir can sıkası satıyor. Spokojno. Gerçekten de uşağıma bakın. Onların yanlışı çok ama uşağıma bakın. Bir daha sahil bitti abi canım. Gelinci görmem. Bitti bile. Kız tut çabuk açtın kapıyı ya. Ha aldattılar mı seni? Zaten ne oldu çok çabuk. Çabuk oldu ama biz öyle çabuk gelden. Hava da sıcak oldu ha. Çağırsanız siz kapıyı da örtebiliriz. İçeride kalabilirsiniz. Faydasız kalan. Ay içeride. Biz camı kırıp çıkacağız gene hiç problem Bacadan değil. çıkar bunlar be. Irena su var burada. Orayı dışarıda koyduk.
Haydi canım çıkalım. Şimdi av çıkarmayacak, van çıkaracak. Öyle mi? Oo, lazım çıkarsın. Ben öyle bilirim. Bu lazım çıkarsın. Ben sen çıkaracaksın Sen arabaya. tut kolundan. İndireceğim şey. Tutacaksın kolundan. Çıkaracaksın sen.